Система за изнесен монтаж. Да, но само ако е ефективна. В следващите няколко минути Мейсенбург ще ви разкрие ефективността на системата за изнесен монтаж Blaugelb Triotherm Plus, състояща се от профили Blaugelb Triotherm Plus, хибриден полимер Blaugelb PowerFix и фиксиращи винтове за рамка Blaugelb FKT30. Бързо ще разберете, че професионалният монтаж никога не е бил по-лесен. За да се гарантира адхезията на хибридния полимер Blaugelb PowerFix върху основата за закрепване, трябва да се направи пробен монтаж поне 24 часа преди действителния монтаж. За повече подробности вижте ръководството за монтаж, което е достъпно по всяко време на www.blaugelb.de. Там ще намерите и допълнителна информация относно документацията за техническите паспорти или как да боравите правилно с съединенията тип лястовича опашка. Задължително е да се провери дали повърхността на основата за закрепване е равна и правилно подравнена хоризонтално и вертикално. Препоръчва се точността на размерите на светлия отвор да се провери с лазерен далекомер. Преди всеки монтаж на Triotherm Plus е важно основата да бъде почистена от прах, бетонен разтвор или разделителни слоеве като кофражно масло или битум. За отстраняване на разделителните слоеве, основата трябва да се обработи с диамантен диск за шлайфане. Обикновеният строителен прах може лесно да се отстрани с помощта на влажна четка. Маркировката се нанася върху основата в зависимост от планираното положение на прозоречните елементи – централен или аксиален монтаж. След това се нарязват профилите. Използваме следното изчисление. Широчина на елемента плюс 190 мм съответства на 2 по 85 мм широчина на профила плюс 2 по 10 мм монтажна фуга отстрани. Височина на елемента плюс подпрозоречен свързващ профил плюс 10 мм монтажна фуга отгоре. След като са известни размерите на профилите, може да се пристъпи към нарязването. Първият зъб винаги се отстранява. След това останалите профили могат да се свържат чрез съединението лястовича опашка и да се нарежат по размер. Препоръчваме да се нарежат с циркуляр за ъглово рязане с груб диск. Преди да се нанесе уплътнителят на задната страна на профилите, се маркира средата на долния хоризонтален профил. След като всички профили са нарязани, съединенията трябва да се уплътнят с хибриден полимер Blaugelb PowerFix. Уплътнителят се нанася на задната страна на профила. Използвайте доставената триъгълна дюза, за да нанесете правилното количество хибриден полимер Blaugelb PowerFix. Вафлената структура дава добра ориентация и осигурява по-голяма адхезивна повърхност благодарение на вдлъбнатините. Тъй като и дюзата и уплътнителят са бели, поставянето на черта върху дюзата може да улесни нанасянето. Стандартният монтаж винаги стартира с долен профил. Правилната височина се определя с лазер, а размерите могат да бъдат измерени по класическия начин и пренесени върху основата за закрепване. Двете черти в средата на основата за закрепване и профила се съединяват. Профилът се подравнява вертикално според маркировката, а преди да се притисне, се движи леко напред-назад. С помощта на чукче с гумена приставка, профилът се притиска плътно към основата. Леки корекции могат да се правят до 20 минути след поставянето. Правилното прилягане на профила Triotherm Plus се проверява с помощта на лазера и/или дълъг нивелир. Ако монтажът на касата на прозореца трябва да продължи веднага, долният профил първо трябва да се завинти. Точките за закрепването се отбелязват съгласно ръководството за монтаж на 150 мм от края на профила. Сега могат да се направят отворите. Това става директно в профилите Blaugelb Triotherm Plus, като дълбочината на завинтване варира в зависимост от основата. Тук трябва да се следва ръководството за монтаж. В зависимост от широчината на елемента трябва да се поставят допълнителни крепежни винтове, за да се запази максималното разстояние между винтовите връзки. Без това непосредствено завинтване на профилите ще са им необходими от 4 до 12 часа, за да залепнат здраво за стената и да не могат да се движат при продължаване на монтажа. Профилът се завинтва с помощта на фиксиращ винт за рамка Blaugelb FKT30. Върху този основен профил се монтира останалата каса, като се започва с страничните профили. Тук фугата се уплътнява с хибриден полимер Blaugelb PowerFix от едната страна
и се притискат страничните профили плътно към основния профил и стената, както при първия профил, след което се подравняват спрямо маркировката и се захващат здраво за зидарията. Накрая се проверява правилното прилягане с помощта на нивелира. Преди да се постави горният профил, се уплътняват местата на свързване с хибриден полимер Blau-Gelb PowerFix и профилът се притиска плътно към страничните профили и зидарията. След първоначалното подравняване с чукчето с гумена приставка, профилът се притиска плътно към стената. И тук трябва да се провери правилното прилягане на профила с помощта на нивелир и или лазер. Маркирането на периферните точки за закрепване може да се извърши съгласно ръководството за монтаж на разстояние 200 мм от вътрешните ъгли. Съединенията тип лястовича опашка трябва да имат допълнителен винт на 100 мм от съединението. Отворите се пробиват по същия начин, както при долния Trio-Term Plus профил, а профилите могат да се завинтват от всички страни. Касата за изнесения монтаж вече е готова за действителния монтаж на прозореца. При голямо тегло на елементите и проистичащите от това вертикални точкови натоварвания може да се наложи използването на опори. Случаите, в които това е необходимо, може да видите в ръководството за монтаж. Преди да се закрепи горната лента, с помощта на монтажното блокче Blau-Gelb се измерва и отбелязва разстояние от 10 мм, което е необходимо за разширяване на лентата. Многофункционалната лента Blau-Gelb Trio SDL 750 се избира в зависимост от ширината на фугата и дебелината на рамката. Многофункционалната лента се закрепва от трите страни, отгоре и от страни на вътрешните профили Blau-Gelb Trio-Term Plus, съгласно указанията за професионален монтаж на прозорци. След това се поставят двете странични многофункционални ленти. Показаната тук процедура по уплътняване с мултифункционална лента и хибрид полимер Blau-Gelb PowerFix служи единствено за онагледяване. Вариантът за уплътняване може да се избере свободно според насоките за професионален прозоречен монтаж. За уплътняване отдолу, хибридният полимер PowerFix се нанася върху Trio-Term Plus профила. Прозоречният елемент със сложения свързващ профил Blau-Gelb EPS се поставя в отвора на касата, подравнява се вертикално и хоризонтално и се фиксира на място с помощта на фиксиращите подложки. За завинтването на рамката в профила Blau-Gelb Trio-Term Plus трябва да се спазват и стриктно да се съблюдават указанията и разстоянията от ръководството за монтаж. За директно закрепване на прозоречните елементи в профила Blau-Gelb Trio-Term Plus се използват само изпитаните за системата фиксиращи винтове за рамка FK ZKT30 7,5 мм. Профилите Blau-Gelb Trio-Term Plus не се пробиват предварително. Накрая се извършва окончателна проверка на прилягането на системата хоризонтално и вертикално. Крилото на прозореца се поставя, с което изнесеният монтаж на прозореца приключва. За повече информация относно системата за изнесен монтаж Blau-Gelb Trio-Term Plus, посетете нашия сайт www.blaugelb.de.